Те хора, днес ще хапваме малко бомбонки и шоколадно мляко, дето съм си подправила телефона. Като имам за шоколадно мляко, аз си държа телефона. О, това са ми любимите. Тези са цветята. Тези са цветята и да, тези са цветята. Не знам, никога не съм ги ела. Ромашка, окей. Така, нека първо да пием малко шоколадно мляко, тя да вземе чаша. Върна се така. Имам телефона. И така, тук ще поставим. И гледайте малко тавана или пък и така. Да бъде как изглежда опаковката. Забравяйте да сложите лайк, абонамент и коментар и да направите това на моята приятелка, дето се казва Божидара Йовчева. Сложите лайк на нейния канал и на моя. И сложите един абонамент. Шоколадово. Така. И бомбонка. О не. Тази шоколад. Хорошо има втора част, защото ми свършва лентата. Да. Сега виждам. Имам толкова лента.